Моля с аплодисменти да посрещам сурвакарската група за маскарадни игри при народно читалище Димитър Полянов, село Расник, Пернишка община. Лято пан, ляба бишкер да видиш кой тропа. Е, бре, дедел, мечкари ти идат с наат и вода. Да, бе, ратията да ги срещам. За много години, стопани, да сте живи, да сте здрави, пълни хамбари с зърно, пълна къща с деца, пълни хамбари с животни, а сега да видиме невестата. Я да видиме тая невеста. Давай, давай, не се трябва, давай. А добре дошла, невеста. Живи и здрава да си. Я да видиме кумо къде е и що ще ви дарува. Дарявам ги с големата нива уравище, къде е раждал с златни класи. И с двата големи овена да са вакли стадата и бели децата. Амин, дай Боже. А локне ме попо да ги венчава да го е. Господи Боже наш, наричам му. Во име Отца и Сина, венчавам Божия трап Васил, с Божия търминя Василка. Во име Отца и Сина, венчавам Божия трап Васил, с Божия търминя Василка. Абе, войвода, водите ли мечка да нагази бабата, да може да чува деца, да жге, да копа, а така? Добре, свет, удавия! Тека да си дигнем бабичката, да... Епа, войвода, я ударете са тия тежки злонци и да изгониме злото от селото! Айде да ви чуем, Разник!
Маски, много пъстра карнавална група от цяло Разлик. Живи и здрави да сте, скъпи приятели от Пърнишка община. Много усмивки, много красиви, много добър танц, хубави сурвакари. Пълна килограма! Пълна килограма! Много килограма!